Днес ще видим нов филтър на Покемон. Ето. Сега... Хоп. О! Yes! Платих много яка карта на пласт. Допитам, но това е втори опит. Получих този пакет. Искам да се хване тая птица. Много късмети получаваме. Това е Mewtwo X. Още не е последен опит. Това е крайен опит. Сега това е последен пакет. И свършим да ми се хване на последен момент. Хубав. Много късмет получавам. Много яка карта. Ще имам още един бонус. Това е бонус от видеото. Да ми се хване нещо. Красива карта. Чао!